световно стопанство. Събрали сме се с така различни представители от общественото пространство, с представители от законодателната и изпълнителната власт, от местната изпълнителна власт, с представители от бизнеса, с които ние работим много активно през последните години, и от асоциациите, някои от асоциациите в туризма. Разбира се, с нас са нашите приятели и колеги от другите университети, в които се преподава специалност туризъм, и колегите ни от УНСС, заедно с ректорското ръководство. Добре дошли, приветствам ви и давам думата на нашия ректор, професор Димитър Димитров, за да открие форума. Благодаря, професор Янева. Аз съм си подготвил тук един поздравителен адрес, който ще ви връча след малко. Тук са така силно официалните неща, но искам да кажа някои работи извън официалните неща, защото катедрата и студентите и преподавателите го заслужават това нещо. Толкова хора и пълна зала рядко се виждат, с такъв ентусиазъм организирана конференция също рядко се вижда, и с такова присъствие на хора от практиката и хора, които ми се обаждаха, казаха: да, ще дойдем там на 20 февруари, има такава конференция, сигурно и отзвука ще бъде такъв, разбирам, че има и вечерта нещо, и утре има нещо. Все хубави неща, които наистина трябва да се случват по този начин и в катедрата, и в Университета за национално и световно стопанство. Добрите партньорски отношения с другите университети, с другите колеги от изследователски организации и университети също показват и са един добър атестат за работата на катедрата, която, бих казал, последните години живна така и показва много резултати. Няма да махам с ръце повече. И още един хубав атестат и за катедрата, нали, с това ще приключа с тези кратки приветствия. Аз ще трябва да тръгна след малко, защото имам подписване на договор в Военна академия или университет, голям, знаете, и има много неща, които трябва да се случват. Но последното така хубаво нещо е за това, че той заместник министъра, ще кажа след малко, на туризма. Получихме писмо от министъра на туризма, с което той казва: подготвя се изложение в Япония, в Осака, и разчитаме на вашите студенти, до 10 на студента, 4-ти курс, магистри, с добър английски, да вземат участие в подготовката и в провеждането на самото изложение и да бъдат в Япония 1-2 месеца. Така че от това по-добре, нали, знам да разходите се поемат от приемаща страна, от това по-добро послание към катедрата аз не виждам. Нали? Наистина голямо доверие и голяма отговорност, и се надявам, че катедрата ще се справи и с това нещо. Иначе за темата пак, то не е днеска измислено или просто хрумване за тази тема. Бранд България от няколко години катедрата работи в това отношение, в това направление. Сериозна тема, която е подхваната от много организации, и тук вече той въпрос е по-скоро към господин министъра и към други институции, които имат отношение към това нещо. Сигурно България има проблеми с това нещо. Като се каже България, нали, веднага да изникне образа на нещо положително в съзнанието на чуждестранния турист или чуждестранния гост или нещо друго, както и за някои други страни, нали, като кажем Малдиви, Сейшели, нали, друго се представяме. Дано така е за България или Дубай, да кажем. Но се надявам, че колегите тук с общи усилия ще извървят този път и ще намерим така правилното сечение, дали това ще са чудесата на България, дали това ще са 4-те сезона, дали това ще е Христо Стоичков или Котоошо, който вчера имаше рожден ден. Сигурно ще намерим пътя или ще ги диверсифицираме тези неща, но това е работа вече на експертите, които се занимават с туризъм и искат да развият българския туризъм. Още един атестат за катедрата, и с това наистина приключвам, е добрата работа с бизнеса, с реалния бизнес, който се занимава с туризъм. И това съм го виждал не само днес в залата, ами
и други конференции, на други места, където хората идват, познават се с катедрата, работили с катедрата и така подкрепят усилията на катедрата и техните бъдещи творчески планове. Те наистина са сериозни, но нека да остане за другия път нещо. Така че, професор Янева, аз ще ви връча моя поздравителен адрес. Тъй като ние с професор Парушева сме почти от създаването на катедрата, аз 30 години, тя 32, така че ще ми бъде приятно с нея да приемаме. Така, още от предишните, съответно, министри, в последствие вече работим и с екипа на господин Павлин Петров. Изключително ни е приятно, че той е тук с нас. Заповядайте, господин министър. Благодаря за думата. Уважаем професор Димитров, ректор на Университета за национално и световно стопанство, уважаема професор доктор Мариана Янева, завеждащ катедра икономика в туризма, уважаеми кметове, областни управители, уважаеми преподаватели от други университети, удоволствие да съм днес тук. Има и мои преподаватели, при които аз съм завършил преди много години в Свищовска академия, професор доктор Мариана Божинова, Любка Илиева, все хора, от които съм черпил, съм усвоил много знания. Скъпи студенти, от името на министърът на туризма Мирослав Боршош и лично от мое име искам да ви поздравя по случай 105 години от създаването на Университета за национално и световно стопанство и 35 години от основаването на катедра икономика в туризма. Пожелавам ви, както и до сега, да сте сред водещите университети в България във висшето образование, да приемате все повече студенти и да ги изграждате като личности, които да се реализират в живота. Вярвам, че УНСС ще продължи да бъде от университетите, които ще налагат стандартите за високо качество в образованието, както и за своята научна дейност. За студентите мога да кажа, че се радвам, че са избрали тази специалност, именно защото тя е динамична и всеки един от тях, благодарение на знанията, които ще натрупа през годините на своето следване, съм сигурен, че ще успеят да се реализират на пазара на труда. Туризмът е от секторите, в които за всеки има място. Стига да не спира да се усъвършенства със всеки изминал ден. Искам да им пожелая
да бъдат амбициозни и никога да не спират да вярват в своите сили и да се надграждат всеки ден. Надеждата е в тях, защото пред България има много задачи, които трябва да се решат в туризма. Безспорно, една от тях е вкарването на повече иновации, развитието на новите технологии и представянето на нашата страна по нов начин, чрез маркетинга и рекламата, за да достигнем до повече потребители. Няма да говоря за цифри, какво сме постигнали като туризъм в България, защото не му е мястото тук на това. По-скоро искам да обърна внимание на нещо друго. И то е, че ние бележим ръст, освен на морският и зимният туризъм, но и на културният туризъм, както и на посетителите, които идват в България, за да използват нашата минерална вода. Развитието на спа туризма, развитието на културния туризъм бележат ръст. И ние трябва да работим в посока да надграждаме и да предлагаме различна туристическа услуга, освен златните ни плажове и слънчевото море и зелените планини, трябва да наблегнем и на допълнително развитие в другите сектори. И за да отговорим на изискванията на потребителите, за нас е нужно да представим атрактивно наше природно и културно наследство, да планираме и да управляваме умно туристическите потоци, за да не достигнем фази на свръхтуризъм. Защото това е нещо, което не е добре за държавата, не е добре за туристическата атракция, не е добре и за населението. Да насърчаваме бизнеса все повече да използва новите технологии и да надгражда хората, които са заети в сектора. Да не спираме да инвестираме в тяхното образование, в тяхното обучение и тяхната професионална кариера. Да адаптираме сектора и инвеститорите за климатичните промени, които се наблюдават все по-често. Да адаптираме и да поддържаме добре нашата инфраструктура, защото това е от ключово значение, да могат потребителите да се чувстват спокойни, когато ни посещават. И не на последно място, да прилагаме новите и иновативни методи за реклама на нашата страна. Няма да казвам да отделя много време на това какво смятаме да правим. Надявам се всички вие да успеете да го видите през следващото време, докато сме в кабинетът Росен Желязков. Но това от ключово важно за нас е в момента да се направи туристическия гаранционен фонд, за да се даде сигурност към потребителите, да се завършат измененията и допълненията на закона за туризма, създаването на пътна карта за туристическите обекти са едни от нещата, с които можем да започнем работа, за да се предлага по-висококачествен туристически продукт в България и да се насърчат инвестициите в туризма. Пожелавам успех на днешният форум, много късмет на всички студенти. Искам да знаят, че бизнесът е отворен за тях, за техните идеи и за това те да се реализират и да не спират да ги преследват. Успех! За нас удоволствие още веднъж да потвърдя, че сте с нас и показвате подкрепа и към академичните среди, и към асоциациите, туристическите представители на туристическия бизнес и съответно към местната изпълнителна власт, която в времена на неустойчив политически пазар беше именно на линия, както ние казваме, и подкрепяше българския туризъм и развитието на българските дестинации.
Така че благодаря ви. Сега по... професор Димитров има следващ ангажимент, както каза, така че продължаваме по-нататък. От заместник ректорите някой, ако иска да дадем думата, професор Александрова е заместник ректор по учебната дейност на УНСС. Изключително подкрепя работата на всички нас, за което и благодарим. Много благодаря за хубавите думи и за успешния старт на това прекрасно събитие. Уважаема професор Янева, уважаеми господин заместник министър, уважаеми колеги заместник ректори, колеги от катедрата, партньори, за мен е изключителна чест и удоволствие да посрещнем днес на едно място в чест както на предстоящата 105 годишнина на нашия университет, така и прекрасния юбилей 35 години катедра икономика на туризма. И поздравявам катедрата за това, че именно в рамките на този юбилеен дискусионен форум показва какво е дейността на катедрата. Интеграция между мотивацията на студентите, мотивация на академичния състав на катедрата, интегриране на хората от практиката не само като препоръки, но и като част от учебния процес. Интегриране на местните органи на властта, както и на централната власт, при формирането на всички тези важни политики в областта на сектор туризъм. Аз съм впечатлена от това, което катедрата е постигнала през годините. Модерни учебни програми, учебни планове, разработени с изключително активната роля както на студентската общност, на докторантите на катедрата и на представителите на бизнеса и на местната власт. Това не е първия форум, на който участвам. Почти всяка година катедрата няколко пъти през семестрите провежда такива срещи, на които наистина не само чува препоръките от бизнеса, но и активно участва в модернизирането на начина на преподаването и активно участва в създаването на управленски политики на национално и на местно равнище. Ръководството на университета винаги е подкрепило тези усилия и аз пожелавам тези 35 години да бъдат отбелязани подобаващо и всъщност всички тези неща, които са постигнати, да станат традиция, защото това, което е бранд България, трябва да бъде популяризирано и в страната, и в чужбина, и всички тези важни инициативи да бъдат реализирани на практика. Благодаря ви много и пожелавам успех! Благодаря ви, професор Александрова. Някой от... професор Цветана Стоянова, заместник ректор в УНСС, заповядайте. Благодаря, професор Янева. Аз ще се изкажа в името си на ръководител, от името на ръководител катедра управление, така че упълномощена съм от колегите да ви представя един поздравителен адрес във връзка с този прекрасен юбилей 35 години на катедра икономика на туризма. Така че, уважаема професор Янева, уважаеми господин заместник министър, уважаеми колеги заместник ректори, представители на бизнеса и академичната общност, за мен е изключително удоволствие от мое име и от името на колегите от катедра управление да изкажа искрени поздравления по повод 35-та годишна на катедра икономика на туризма и откриването на юбилейния дискусионен форум на тема Бранд България, гостоприемство в 4 сезона с фокус здравен, делови и развлекателен туризъм. Вече 3,5 десетилетия катедра икономика на туризма е неизменен фактор в подготовката на високо квалифицирани специалисти, които успешно прилагат своите знания и умения в туристическия сектор у нас и в чужбина. През тези години катедрата се утвърди като водещ академичен и научно-изследователски център, чиято работа допринесе за развитието на стратегически значим отрасъл, какъвто е туризмът.
С огромно уважение отбелязваме научните постижения на екипа на катедрата, чиято работа се отличава с актуалност и приложимост в динамично развиващата се туристическа индустрия. Изследванията, посветени на устойчивото развитие на туризма, дигитализацията на туристическите услуги, управлението на туристическите дестинации и брандирането на България като привлекателна 4-сезонна дестинация, са принос не само към академичната общност, но и към реалния бизнес. Особено ценно е, че катедрата не само формира бъдещите лидери в туризма, но и изгражда мостове между науката и практиката. Активното партньорство с водещи представители на туристическата индустрия, участието в национални и международни изследователски проекти и организирането на форуми като днешния са ярко доказателство за стратегическата роля, която катедрата играе в развитието на сектора. Позволете ми да изразя своята искрена признателност към вас, уважаема професор Янева, както и към целия екип на катедрата в вашата неуморна работа за академичната взискателност и за вдъхновяващия пример, който давате на студентите и младите изследователи. Желая ви още много успехи, нови академични върхове и положително влияние върху бъдещето на туризма в България. Благодаря. Благодаря ви, госпожо заместник ректор, и на другия заместник ректор, доцент Янко Христозов. Заповядайте. Благодаря ви, уважаема професор Янева, уважаема господин заместник министър, уважаема господин областен управител, господа кметове, скъпи колеги. Мисля, че днешният форум е много подходящ да направя едно съобщение. Преди това, разбира се, искам да ви поздравя за юбилея ви, да ви поздравя за това, че сте толкова активни, че имате едни от най-прекрасните студенти в УНСС. Новината, която искам да съобщя, е подходяща за 35 годишната, е, че ние сме на финала почти на създаването на една дуална магистърска програма, благодарение на усилията на катедра икономика на туризма, съвместно с най-големия Узбекистански университет, Националния университет на Узбекистан, по която очакваме да се обучават узбекистански студенти в България и на теория, и на практика. Дано да успеем да приключим това наше начинание. И ще завърша с това, че УНСС имаме едно мото, господин заместник министър, и то е, че пътя на успеха минава през УНСС. Защо да не пътищата на международните туристи да не минават през България? Пожелавам успех! Благодаря за хубавото пожелание към туризма. Всички ние се стремим именно в тази посока да работим, не само за да популяризираме България и да утвърдим като предпочитана и желана туристическа дестинация за по-висок клас туристи в 4 сезона. Разбира се, и за това да имат мотивация, висока мотивация, младите таланти да изберат да учат икономика и туризъм в УНСС и съответно да бъдат в подкрепа на туристическия бизнес и на местната изпълнителна власт, тъй като винаги стигаме до въпроса за кадрите. Така че благодаря за пожеланието. Тъй като имаме много представители, които са с така графици, които съответно работни графици предполагат, че няма да могат да останат целия ден, изключвайки колегите от университетите, с които цял ден ще водим дискусии. Мисля да оставим церемониалната част с поздравителните адреси от всички, които сте ги подготвили, и цветята, които има в залата, които повдигнаха нашия дух и настроение и така почувствахме празника още веднъж. И да преминем, тъй като форума е изключително разностранен, за първи път самите ние правим такъв широк форум. Да, винаги каним, това всъщност е 14-тият форум, бизнес форум мога да го нарека, и академичен за последните 2 години, и всички предишни 13 са били под наслов за бранд България, гостоприемство в 4 сезона, с фокус върху 4 сезонните видове туризъм, които ние считаме като наша така мисия, че трябва да комуникираме на туристическия пазар сред всички заинтересовани страни, за да стигнат чрез журналисти, част от които са тук, наши приятели, да стигнат не само за така към вътрешните потребители, които познават нашите ресурси и нашите прекрасни туристически продукти в 4 сезона, но да достигнат съответно и чрез препечатването в чужди медии и естествено да подпомогнем работата на така експертите и на така екипа от министри
в сферата на туризма и не само. В тази връзка, съвсем накратко, вие сте видяли в програмата също, че сме поставили пленарните доклади, но тъй като те са академични, ще останат във втората част от днешния ден, за да можем така да продължим с по-научните дискусии с колегите от другите университети. А сега ще се фокусираме върху изказвания, тези визии за развитието на България като дестинация за 4-сезонен туризъм. Ще ми разрешите така да дам думата на местната изпълнителна власт, някои от които за първи път са с нас, за което благодарим. Ще ги каним все по-често, тъй като в фокуса на нашата работа са, както вече споменах, младите таланти, които трябва да виждат именно този интегритет. А не, че ние в науката сме откъснати, съответно местната изпълнителна власт откъснати, бизнеса също и би било добре да им показваме, че говорим на един общ език. И че всички сме заинтересовани за развитието на България, не само в туризма, във всички други сфери и че тяхното място е да останат да се реализират в България. Така че предлагам да давам думата поред на нашите гости за кратки изказвания с теза, визия, въобще тяхното становище, за тяхната работа да споделят в тази посока. Ще ни бъде изключително приятно, в резултат на което следващите, на които така продължават изказванията и дискусиите, могат да допълват или пък да изразят тяхните становища, за да имаме в последствие с академичната общност доста натрупани така идеи, върху които ние да продължим и като изследователи да имаме повод, след което да ги подлагаме на научни изследвания. Така давам думата на областния управител на град Благоевград, на господин Георги Динев. Заповядайте, господин Динев, приятно ни е. Благодаря ви, професор Янева. Уважаема професор Янева, уважаеми господин заместник министър, уважаеми представители на академичната общност, уважаеми представители на бизнеса, на местните власти, уважаеми студенти, първо използвам случая да ви благодаря за поканата. За мен е огромна чест и удоволствие, че днес съм тук сред вас и лично мога да ви поздравя с 35 годишнинята от създаването на катедра икономика на туризма към Университета за национално и световно стопанство. Катедра, която съм сигурен, че през последните години се утвърди като една от най-важните катедри, от която излизат именно тези млади и амбициозни хора, на които разчитаме да изградят именно тези мостове между иновациите и между развитието, което всички ние очакваме в нашата страна. За никого не е тайна, че през последните години именно туризма стана, може би, най-бързо динамично развиващия се отрасъл в нашата икономика. И Университета за национално и световно стопанство е именно мястото, където се дава най-много шанс за развитие именно на младите хора. И тук е мястото да отбележа, че всички ние, институциите, академичната общност, местните власти, всички ние сме хората, които трябва да направим така, че тези образовани хора да останат и да развият своя потенциал именно в нашата прекрасна страна. Аз съм тук в качеството си на областен управител на една от най-големите области в България, именно област Благоевград. Област, която за мое огромно щастие е разположена в едно прекрасно географско местоположение, именно между две граници. Разполагаме с страхотен климат, имаме един от най-добре развиващите се зимни курорти, имаме също така и доста извори на минерална вода. И когато говорим за бранд България, именно не трябва да се разглежда нашата страна като страна, която има едно прекрасно море и хубави зимни курорти, а все по-често да се обръща внимание и на развитието на уелнес, на спа и на балнеотуризма. Също така на преден план излиза, имахме вече няколко срещи в областта, господин заместник министъра присъства на една от тях, все по-голямо значение се отдава и на културно наследството, което имаме в нашата страна. Повтарям, че за мое щастие област Благоевград разполага с всеки един от тези видове туризъм. Имаме Банско,
Имаме минерални извори в село Баня, в община Разлог, минералните извори в община Гърмен, минералните извори в община Сандански. Радвам се, че до мен е и господин Стоянов, кмета на община Сандански. Минерални извори, разбира се, в община Петрич. Всичко това съчетано с културните ценности, които имаме и които все повече набират популярност, и средствата, които се влагат за разкриването на все по-големите културни наследства в региона, дават още по-голяма добавена стойност за развитието на туризма като цялост. Аз мисля, че с провеждането на именно такива форуми сме длъжни всички ние, и вие като академична общност, и ние като институции и представители на местните и националните власти, да направим така, че България да седне на голямата маса редом до високо развитите европейски страни в отрасъл туризъм. Мисля, че можем, мисля, че заслужаваме да го направим и с обединени усилия съм сигурен, че ще го направим. В област Благоевград винаги сме работили в тази насока. Надявам се в нашата област да идват все повече и повече студенти, които са завършили в катедра икономика на туризъм към УНСС, за да могат на практика да влагат това, което са научили през всички тези години при вас. Още веднъж искам да пожелая успех на форума, на вас като катедра, още дълги години да продължавате своето дело и се надявам наистина да провеждаме все повече срещи. Благодаря ви още веднъж и честит празник и успех. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Динев. Не случайно ние сме поканили толкова много представители от местната власт, от туристически район Рила Пирин, защото той кореспондира със своя профил именно с това, което ние считаме, че е 4-сезонно. Вие споменахте за здравния балнео туризъм, за здравния уелнес туризъм, за здравния термален, излизаме тук извън формулировките, и че специално район Рила Пирин от зимен туристически район се превърна в целогодишен. Имаме 2 изнесени форума, бизнес форума, които ги направихме не случайно в Банско, и това е посоката, в която да показваме лидерството на нашите студенти, на тези представители, които са развили в най-висока степен именно тази 4-сезонно с помощта и на местната власт и с помощта на бизнеса, защото ние сме запознати, че без подкрепата на законодателната, изпълнителната и местната изпълнителна власт, бизнеса е двигател на растежа, но всъщност той не би могъл да расте, ако я няма тази подкрепа, и за което благодарим, че сте тук с нас. Продължаваме с кмета на град Сандански, господин Атанас Стоянов. Приветстваме ви, че сте тук за първи път с нас. Заповядайте. Уважаеми професор Янева, уважаеми партньори, гости и приятели на УНСС, уважаеми си заместник министър, добра среща на всички ни, приветствайки ви всички вас и с хубавите ви годишнини. Така както върви срещата и форума, съм убеден, че няма да е така поредната протоколна среща, както обичайно се случва в такива случаи. Наистина ще има важност и значимост по отношение на онова, което ни е събрало днес тук, а именно развитието на един от най-важните сектори в обществено-икономическия живот на страната – туризма. Когато говорим за туризма, както и областният управител каза, наистина винаги говорим с високопарни думи и обикновено казваме, че този сектор е най-важен за града, за общината, за държавата, и казваме, че винаги има най-голям потенциал, и то наистина е така. И тук, за да изпълним тези думи със съдържание, трябва всички да си подаваме ръка. И тази среща е много важна и тук, особено при домакините в един от най-авторитетните университети УНСС. Защо? Защото кадрите във всеки един сектор са най-важни. И когато си подадат ръка академичната общност през държавната изпълнителна власт, със сигурност и законодателна такава, и се стигне до местната изпълнителна власт, кметове, местни парламенти, то тогава нещата могат да се случат, защото много често във времевия период това, особено когато има кризи, като че ли туризма е оставен да се оправя сам, и
И себе си иска да има някаква устойчива политика в това отношение, защото наистина туризма, вероятно заместник министър, ако даде някаква официална статистика, ще види наистина, че има съществена роля за развитието на държавите, защото туризма, освен че е здраве, освен че е почивка, той е най-вече и поминък, той е икономика, той е създаване на работни места, той е принадена стойност за общинските и държавни бюджети. И всичко това предполага наистина изключително важно отношение към всички нас, и то не само когато има проблеми, а наистина търсиме не решение на палиативни такива проблеми, а трайно решение, че са устойчива политика. И в това отношение бих казал, че общините са един надежден и предсказуем партньор и на Министерство на туризма, и на Министерство на културата, в частност, разбира се, на УНСС, с които община Сандански има меморандум за сътрудничество. Това само по себе си говори наистина, че ние сме и предсказуем партньори и работиме заедно. Мога да дам и конкретни примери за община Сандански. Това, което е областен управител казва, всъщност югозападна България и Пиринския край е, без да уважавам всички други, разбира се, прекрасни краища на България, може би един от най-красивите и с особен статут, не само в исторически аспект, наистина красив край, 14 общини, всяка една със своите особености, но голяма степен почти всички свързани и тяхната икономика е пряко свързана с туризма, особено Сандански, особено Банско, особено Петрич, да не пропусна и някои други. Приветствах всичко това, което се е казало до тук, разбира се. Искам да заявя, че спа туризма е изключително важен, защото той пряко е свързан с здравето. При няколко години бяхме в COVID криза. Сандански е известен като естествената лечебница на България, с чистия си въздух и с минералните си води, а последно време, в последните години, развиваме много устойчиво и успешно и така речения винен туризъм. Има десетки винарски изби в Санданско-Петричкия регион, които са не само с регионално, но и с национално значение, и това до голяма степен наистина популяризира нашия район. И се радвам, че туризма общо взето е водещ отрасъл и в това отношение общините инвестираме немалко средства от общинските бюджети, част от инфраструктурните проекти, които сме внесли в държавата и ги изпълняваме, са свързани именно с такава инфраструктура, която пряко касае върху развитието на туризма, така и трябва да бъде. И затова апелираме към Министерство на туризма, към Министерство на културата, Министерство на финансите, наистина да се подаваме заедно ръка, защото когато се подават едни проекти, разбира се, проекти изчистени от към технически и финансова гледна точка, наистина имаме нужда от подкрепа на държавата. Защото сами по себе си общините трудно могат да се справяме, особено в деликатна ситуация, когато се намираме. Политически кризи и всякакви други. Не влагам някаква нотка на негативизъм, а по-скоро искам да фокусирам вниманието върху това, че няма как да се справим сами. И този форум е точно за това, убеден съм. Този форум е точно за това, за да намерим алгоритъма заедно. То няма как да стане от днес за утре. И преди нас е имал туризъм. И след нас ще има туризъм. Но нека този, който е след нас, да градивно да бъде много по-добър с грешките и слабостите, които имат годините и десетилетията назад, защото България е уникална държава и има потенциал за развитие на туризма, разбира се, и за другите стопански на отрасли на обществено-икономическия живот. И аз се радвам, че УНСС, в частност катедра и икономика на туризма, е двигателя и идеолога на такива срещи и чрез тях всеки един от нас да извлече онзи необходим лакмус информация, която е необходима, за да подобриме, освен комуникацията между нас, разбира се, да подобриме и всичко това, което зависи, за да може да създаваме все по-добър туристически продукт. Оставам на разположение, оставаме признателни към всички вас за хубавата среща и хубавия форум. Убеден съм, че той ще бъде продуктивен. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Стоянов. Така да отбележим за протокола, че ние работим много добре и с гимназията по туризъм в Сандански. Наши асистенти посещават, правят презентации.
така че поддържаме така връзки тесни с града и съответно така наскоро открихте в Сандански в училището иновативен център и част от нашата катедра бяха с вас и с директора на училището. Благодарим. Естествено, че това е идеята да вървим интегративно напред всички. Благодаря ви още веднъж. Давам думата на директора на дирекция култура, образование и туризъм на град Петрич, господин Димитър Чолев. Приятно ни е, че е с нас за първи път. Заповядайте, господин Чолев. Здравейте от мен. Благодаря ви първо за поканата, професор Янева, господин заместник министър. Аз мога да дам конкретни примери от нашата община, като искам да споделя, че през последните години туризмът в нашата община се развива изключително добре, като тук може би дължим на многото инфраструктурни проекти, които успяваме да реализираме. Като говорим за пътища, както и културни проекти, тук мога да дам пример с едно от най-добрите читалища в цяла България, Братя Миладинови, арт галерията към него, исторически музей, който се посещава от страшно много хора. Не на последно място Хераклея Синтика, за която предполагам всеки един от вас е чувал. Те първа, тези, които не са, ще чуват, защото е изключителен обект, това е античен град. За да се случат тези проекти, също общината е поела дългосрочни дългове. Това няма как да се случи без финансиране. До финансирането, разбира се, става от нашия бюджет, от общинския. В тази връзка сме поели и една така маркетингова кампания, като се стремим да популяризираме нашите обекти чрез участие в такива форуми, в туристически извън страната. Участваме абсолютно където може. Опитваме се възползваме от медиите, като цяло създаваме дигитални продукти. Това, което реално предлага община Петрич е много. Много от към туризъм, това, което се случва и в Рупите. Другото, бранда, Долината на Струма, господин Стоянов, това е бранд, който се опитваме да наложим, включващ градовете Петрич, Сандански, Кресна и Струмяни. Този бранд, с него целим тук основният акцент е кандидатстването по общи програми за инвестиции към програмата за интегрирано образование на общините и интегрирани териториални инвестиции, което си мисля, че върви доста добре и със сигурност напред ще се случат нещата. Благодаря ви. Благодаря ви аз, господин Чолев. Така, част от екипа на катедрата, уважаемата професор Еленита Великова е родом от град Петрич, така че ние държим и на тази част от България и работим и за нея в тази посока, естествено, че и за всички други. Извън протокола. След район Рила Пирин имаме удоволствието да дадем думата на господата, които са от район София. Съответно, изключително ни е приятно, че при нас е кмета на район Средец, господин Трайчо Трайков. Добре дошли за първи път и вие на наш туристически форум. Заповядайте. Добре заварили и благодаря за поканата. Когато аз започнах образованието си в този университет, той тогава се казваше по друг начин, когато някой искаше да учи туризъм, отиваше във Варна, във Винса. Факта, че днес можем вече да отчетем успехите на едно 35 годишно развитие на образованието по туризъм в София, показва според мен изключително добре посоката, в която трябва да се развива българския туризъм, а именно всесезонен. В София ние сме пример за район в България, който предлага именно това. Също и колегите от Сандански и Петрич, въпреки че те вече са на един час от плажа, така че може да се броят и за морска община. Но това, което се случи през всичките тези години, когато говорим за бранд, беше следното, че ние известно време след
промените се водехме най-близкия бивш съветски сателит. Нали така беше, спомняте си. Да излезем от това клише, влязохме в най-бедната държава в Европейския съюз. Защото бранда трябва да се управлява. Гърция и Португалия преди нас бяха те най-бедните в Европейския съюз, но бяха известни по друг начин и с други забележителности. Проблема при нас, нашата благословие и проблем, може би е, че имаме от всичко. И най-важната задача е да намерим това, в което сме най-добри. И тъй като то не е едно, мисля, че темата, пак се връщам към това, за туризъм за всички сезони е изключително точно попадение. Сега, тук господин Пенев ще каже, понеже те вършат изключително съдържателна работа в това отношение, но говорейки за по-общия план, ние сме и част от бранда на Европа. Нали така? Наскоро видях една карикатура, не беше особено ласкава. Казваше какво са постигнали различните страни през последната година. Може би сте я виждали. Китай е един бърз супервлак, Америка изкуствен интелект, Европа имаше един европеец така, на който капачката му беше в носа, или от шишето. И това според мен не отразява действителното икономическо, социално, културно и всяко друго развитие на Европа, но ние искаме или не искаме, сме части от това. Аз съм убеден, че с усилието на практиците в туризма и с създаването на интелектуален продукт и съдържание от професионалистите и от академиците в сектора, ще стигнем до този оптимален микс между това, което можем да продаваме най-скъпо и най-успешно. Благодаря. Изключително ви благодаря точно с репликата, която завършихте това, което можем да продаваме най-скъпо и най-успешно. Именно в тези категории попада 4-сезонния здравен и 4-сезонния бизнес туризъм. София естествено върви в посока, тук ще ме подкрепят колегите, да я утвърждаваме, защото тя е развита като бизнес дестинация, но идеята е да утвърждаваме и да комуникираме като такава, за да достигат посланията, разбира се, до всички заинтересовани страни или всички публики и аудитории. Така че благодаря ви, наистина трябва да вървим в тази посока. Благодаря, че сте тук с нас днес. И продължаваме с изпълнителната власт от София, район София, туристически район София. Имам удоволствието да дам думата на господин Антон Пенев, директор на оперативна програма Туризъм за град София. С колегите работим така доста активно по различни съответно събития. Ако съм объркала нещо, ще ме извините. Малко и аз съм притеснена и гледам по списък, да кажа честно. Заповядайте. Може би трябваше да дам думата да се представяте сами. Съжалявам. Уважаема професор Янева, уважаемо ръководство на УНСС, първо честит празник, 35 години са сериозно време, в което утвърждават тази катедра. Само една лека корекция ще си позволя. Общинско предприятие, оперативна програма не сме, въпреки че няма да е лошо да ни отида. Може да не ми личи, но имам емоции днес. Не съм спала цяла нощ. С пълно основание. Сега, аз ще се въздържа от това какво всъщност правим в София, въпреки че имаме над 40-минутна презентация, много обичам да презентирам, но форума не е този и не е това мястото. Но правилно отбелязахте, че всъщност София се опитва да се фокусира върху неща, които има като дадености и трябва да ги утвърждава и да ги затвърждава, а други да ги преоткрива, защото те в годините назад, знаете много добре, София е възникнала основно заради тях и ние сме тук основно заради тези богатства, които към днешна дата, за съжаление, са усвоени по начин, по който на нас не се иска и желае, което при нас в общинското предприятие поставя една бариера в
тяхната комуникация, в тяхната всъщност най-честна комуникация, защото бранда, както господин Трайков каза, то трябва да бъде честен преди всичко. Нали така? И в това отношение, всъщност аз много съм развълнуван, защото виждам тук много и различни имена в академичната общност от много и различни университети. Само преди няколко седмици, знаете много добре, ние се бяхме събрали в по-малък формат в София, само в Столична община, с преподавателите и университетите, които имат темата туризъм. И съм изключително развълнуван, че има толкова много имена от различни университети тук. Ще се спра на две-три неща, тъй като има колеги от местната власт, има колеги от Министерството. Ще използвам подобни форуми винаги да предлагам някакви неща и решения, да си останат като някаква полезност от тези събития. В Столична община в края на 24-та година, след дълги разговори с бранша, преговори, мнения, съждения, успяхме да ревизираме ставката на туристическия данък в Столична община, което надявам се това нещо, то ще се отрази в бюджета на нашето предприятие, съответно средствата за позиционирането на София като туристическа дестинация през тази година. Очаквам увеличение на бюджета някъде около, може би над 3 пъти, което ще бъде различно и почваме всъщност да гониме по бюджет на Министерство на туризма, поне в частта реклама. Сега не точно, но в тая посока. Така че тук като съвет към местната администрация, правете го това нещо, но с ясното съзнание, че тези пари, които идват от този данък, да отиват за политики, свързани с туризма, така както е предвидил всъщност законодателя в законодателната рамка, свързана с закона за туризма. Това е едното ми така, ще го нарека послание. Второто ми послание към Министерството на туризма, и тук ще разчитам личната ангажираност на заместник министър Петров в това отношение. С колегите от университетите в София си говорихме, ние сме поели някакви ангажименти към тях. Това ще е писмо, което подготвяме, или може би до утре ще дойде към Министерството на туризма, но използвам така възможността на тази висока трибуна да го артикулирам. Оказва се, че всъщност академичната общност няма достъп до системата за данни ЕСТИ. И това е личната ми мотивация, казва го и на проект от София, да инициирам подобно нещо писмо към Министерството на туризма, да се ангажират лично, да предоставим достъп, за да може академичната общност всъщност да знае какво се случва по общини и в цяла България, правейки и давайки възможност, включително на студентите, които вчера имах среща с студенти от Международно бизнес висше училище, също въобще не знаят, че съществува тази тема, камо ли пък да работят с нея. Така че апела ми от тази среща е, ще помоля господин Петров, в качеството на заместник министър, да заедно да инициираме подобно нещо. Не знам, мисля, че не се нуждае от законодателна промяна, но ние ще инициираме писмо към вас, за да можем да ви убедим, че това е важно за академичната общност, бидейки събрани тук, защото ние постоянно даваме едни данни, с които и бизнеса, и академичната общност не разполагат на ниво София, на ниво държава. Ето, ние искаме да виждаме какво се случва в държавата, не знаем какво става в Благоевград. Сега съвсем искам да бъда, ние знаем какво става в Благоевград. Поради несъвършенството на системата, тя леко бъгва и ни дава Благоевград като данни. Наистина има доста успешни хотели в района. Ще спра до тук, за да не взема много времето. Благодаря, успех на форума, успех на катедрата и ние като администрация знаем, че сме изключително отворени да бъдем ваши гости, да участваме в различни формати и най-вече да ви подкрепяме в вашите усилия. Успех желая! Благодаря ви, господин Пенев. Ние също ще подкрепяме вашите инициативи. Благодарим за първата среща, която направите с цялата академична област в областта на туризма, на всички, които работим в сферата на туризма. За нас тези данни са изключително важни, тъй като може би колегите, които са от бизнеса, не са запознати, че в висшето образование така научната продукция се формира въз основа на емпирични изследвания и за нас е важно да имаме такъв достъп, за да могат да бъдат нашите изследвания съответно актуални, верни и оттам съответно да правим
добри прогнози, експертизи, анализи, за да бъдем в полза и ние на бизнеса съответно. Благодаря ви. Продължаваме с София. Заповядайте, господин Александър Серафимов, главен експерт туризъм в Столична община. Дано да не обърках. Здравейте, професор Янева, заместник министър Петров, уважаеми представители на академичната общност, благодаря за поканата и че си празник първо на всички. За мен е голяма чест да присъствам отново на форум тук с вас. Всичко, което... няма да бъда многословен. Ще добавя само някои неща, които господин Пенев подчерта, защото всъщност ние заедно с Общинско предприятие туризъм, въпреки че сме различни структури, работиме горе-долу по един и същи начин, в една и съща посока. Това, което Столична община се фокусира и се стреми да промени, най-вече е в работата си сътрудничество с браншовите организации, с академичната общност, с различните НПО, най-вече в изграждане на съвместен бранд, на работа за общ маркетинг и реклама на дестинацията, не само за отделните сектори, като културно-историческия, който развиваме, разбира се, термалното наследство, така наречения майс туризъм, някои други неща, на които работиме по-ново вече като сътрудничество е всъщност с летище София за развитие на нови дестинации, за популяризиране на нашата. И ще оставя подробностите после за форума. Благодаря ви много. Благодаря ви. И минаваме към туристически район Пловдив, който можем да кажем, че е най-развити и утвърдения и с най-добри маркетингови кампании в всички сфери. Ние го даваме за пример по отношение на това на нашите студенти, когато ги обучаваме по дисциплината туристически дестинации. И в тази връзка давам думата на председателя на Комисията по туризъм в град Пловдив, господин Стефан Послийски. Заповядайте, изключително ни е приятно, че за първи път и вие сте с нас на наш форум и на юбилеен такъв. Уважаема професор Янева, уважаеми преподаватели, господин заместник министър, студенти и гости, професионалисти, аз ви благодаря изключително много за тази покана. Първо и да ви честита 35 годишнината. И да започна с това, че наистина все повече има нужда от вашата работа. Свързвам го веднага с Пловдив, да не бъда многословен, ще се опитам малко по-точно да говоря. Предполагам, всеки е бил, аз няма да ви правя презентации, но едно от нещата, които в Пловдив постигнахме, защото аз съм председател на комисията, тя по култура, туризъм, евроинтеграция и международни отношения. Това, което постигнахме през годините, до голяма степен беше свързано и с подобряването на Пловдив за европейска столица на културата. Тази експанзия, която се получи в последните години, доведе до това днес да видим, че липсват кадри в областта на туризма във всички направления. Говоря недостиг във всички дялове на икономиката, които са свързани с туризма. През годините сме взимали много трудни решения, много рискови, бих казал, но в голямата степен всичко се е облагодаряло с течение на годините. Опитваме се все още да се опитаме да накараме до голяма степен държавата да погледни по един друг поглед. Аз съжалявам, че господин замминистър се тръгна, ама ние така имаме една традиция, обикновено и пишем и си борим за това. Какво имам предвид? Когато ние станахме Европейска столица на културата, когато беше тази всеобща радост,
при подписването с Европейската комисия, нали, там всички различни НПО-та и така нататък обещаха, че ние ще достигнем 6% от нашия бюджет за туризъм и култура. Айде ще го кажа за култура. Трябваше през следващите години да го изпълняваме, но една от добрите практики беше, защото говоря в случая за културен туризъм, обвързването на културния календар или всички културни събития на Пловдив с туризма, с Обществения съвет по туризъм, който ние имаме с различни представители на бранша, които така непрекъснато дават най-различни идеи. И това нещо да се опитаме да го претворим в бюджет, в възможности, който го направихме почти единствено и само благодарение на потенциала на, пак казвам, на Обществения съвет по туризма, на ръководството на заместник-кмета, който също е по култура и туризъм, на комисията и на Общинския съвет. Това им предвид. Много дълго време поставяхме въпроса и това го отправям като вас, защото вие сте хората, научната мисъл, която може да обвържи това, което е като проблематика. Първо ще започна от това с интегрирани проекти между общините в областта на туризма. Значи ние в Пловдив, както знаете, имаме много неща, които да изложим като културно-историческо наследство, имаме един хубав календар на културните програми, но ние имаме дестинации по темите, които се задават, примерно като го свържат с Хисар, където могат да минат туристи през Старосел, да продължат айде по пътя на траките, така ще го кажа, да стигнат и да отидат. На нас ни трябва да отидат и да отидат на спа в Хисар, примерно. От другата страна ние също сме винен район, където могат да посетят различни изби, има вече доста. Тук въпросът е да се изработи наистина интегриран план, който държавата да започне да инвестира в него и до голяма степен, пак казвам, това не винаги е свързано с пари, някой път е свързано с добра организация и държавна политика. Оттам ние да видим наличната инфраструктура, която е свързана с туризма и да започнем да даваме някакви решения. Да, много пъти може да се изгреши, но трябва да се рискува и да се дават решения. Един от нашите проблеми е летище Пловдив, който с години остава, как да кажа, извън фокуса на държавата заради, съжалявам, националното летище Васил Левски вече, както и двете летища на Варна и Бургас. Ние имаме едно сдружение, което е на общините и колкото за подкрепа, и това е фонд за подкрепа на летище Пловдив, и най-малката община убедена и отделя някакви средства за този фонд, за да може да се развива летище Пловдив, именно с идеята, не пътуващите гастарбайтери или други, а именно с привличането на туристите. Нещо друго, което е, че при вас, може би от професора до студента, трябва да седнем и да помислим за една по-добрата реклама на България. Това, което аз гледам, не го харесвам. Има някакви световни стандарти, аз разбирам. Но ние в рекламите, които даваме, като че ли ги правим по кълъп. И тук е именно вашата работа, пак казвам, от професора, преподавателя до студента, ние да измислим това нещо, онази реклама, която може би в едната минута да представя това, което имаме в България. Защото до този момент ние си хвърляме, как да кажа, това, което виждаме, на нас не ни харесва, камо ли на чужденците. Така че аз казвам и такива предизвикателства към вас, които сме ги усещали през годините и е нужен този тласък. На разположение сме дори ето отправям към вас една покана, когато имате възможност, елате до Пловдив с заместник-кмет по култура и туризъм, господин Панов и с мене, да поговорим една среща с Комисията по култура, където вие ще видите, че когато говорим за града си, за култура и за туризъм, ние сме на едно мнение, независимо от политическите пристрастия, независимо от моментните проблеми, но сме на едно мнение. И пак аз съжалявам, повече беше използвал момента да сме тук, да съм тук, защото все пак това е един форум, на който да кажа. Има нужда от инвестиции, има нужда от помощ, има нужда от вас, за да се развият тези инвестиции.
Наистина има, пак казвам, в Пловдив най-големия проблем е с кадри в туризма. Тоест тази експанзия, която има, най-големият проблем е с кадри в туризма. На професионалните гимназии също искам да обърна внимание, които се изгубиха в последно време. В един момент обаче, в сегашния момент ни трябват професионалните гимназии в областта на туризма. И естествено с специалистите вече на едно по-високо ниво. Така че това от мен е отправяме тези предизвикателства да се помисли и най-вече да мислим интегрирано. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Послийски. Вие всъщност така доста от нещата ние върху които работим, без да сме се виждали до сега, без да сме били на общи форуми, вие засегнахте. Дори моя пленарен доклад, който на по-късен етап ще представя, е свързан с посланията в туризма и с търсене на точните и верни послания. В тази връзка, общия надслов, по който ние работим за Бранд България гостоприемство в 4 сезона, нашата катедра направи няколко изнесени последните 2 години туристически бизнес форуми в съответните туристически дестинации, които са по-популярни, по-разпознаваеми и сред чуждестранните туристи. Именно в тези локални форуми, които ние направихме, акцентирахме именно на тези послания според нашата визия и естествено консолидирахме ги с представители на бизнеса. Например, правихме един форум в район Южно Черноморие в Несебър, където избрахме той да бъде наименован Слънчевото здраве. Правихме форум в Банско, който 2 пъти, и миналата година и тази, който избрахме да бъде автентично банско. Дори аз участвах в сбирката, която направи предишния министър на туризма, господин Милошев, която беше посветена на посланията за сезон зима 24-25 година. И нашата идея специално за район Рила Пирин и въобще за зимния туризъм беше ски, слънце и спа. Стигна се до извода, че точно това е наистина това, което Българската телеграфна агенция беше предложила и то се оказа идентично. Тоест търсенето на общи послания на всички такива форуми е изключително важно. А в район Тракия също направихме изнесен бизнес форум, но този път избрахме да бъде в Старозагорски минерални бани, тъй като те са предимно локално разпознаваеми за вътрешния туризъм, а именно този район е разпознаваем, както вие казахте, с термалните си води и го нарекахме термите на Тракия. Така че ние работим отдавна в тази посока за търсене на точните послания, верните в академичните среди, заедно с представителите на местния бизнес и се надяваме да продължим и с вас в тази посока. Дори плануваме в следващи регионални форуми, които са в по-тесен формат. Това ни е идеята. Сега този наистина е юбилеен и е широк, но в по-тесните, които ние правим, точно там консолидираме нашата визия и намираме общото, както вие казахте, във вашето изказване. Друго, което ме впечатли и за което всъщност за транспортната и туристическа свързаност, за която в България знаете, че е основна, изключително важна за летище Бургас. Тук ще наруша реда, по който смятах да давам думата, но тук при нас е господин Тодор Иванджиков, председател на Сдружението на авиопревозвачите, с който се познаваме отпреди, но за първи път идва на наш форум. Той е един от, бих казала, ще посмея да кажа, един от най-иновативните лидери в тази посока. И бих искала да му дам думата на него, тъй като с приключването на нашия форум, мисля, че от 22 е за транспортната свързаност форума, ако не бъркам, нали така, който ще продължи. Така че, господин Иванджиков, давам ви думата, вие да споделите именно за тази транспортна свързаност, която е изключително важна за устойчивостта и развитието и популяризирането на Бранд България. Заповядайте, изключително ми е приятно, че сте с нас.
Първо благодаря за поканата. Честит юбилей. Уважаеми гости, изключително съм приятно изненадан от дискусиите, от гостите, какво презентациите и поставените въпроси и проблеми в туризма. За Пловдив специално чух. Аз определено следя доста внимателно Пловдив летището и Пловдив региона. При 7 години с китайците тогава се намесих и участвахме и покрай тях научих доста неща, какво ги интересуват, например, азиатците в България. Тук не чух само за историята, историческия туризъм. Аз пътувам доста. Снощи се прибрах късно и съм даже леко настинан, според мен. Но азиатците специално, те много се интересуват от история. Ако се наблегна на траките на историята в България, смятате, че от региона Азия, където ние имаме много малко реклама, може би ни познава Япония до някаква степен, но липсва правилната реклама, както казахте, на България в кратко и ясен начин да покажем рекламата на България. Аз преди 2 години, например, направихме в Бразилия, защото и там съм изкарал 2 години, на 3 март осветихме Корковадо в българското знаме. С един дрон го заснехме и го рекламирахме в България, в Бразилия, заедно с посланичката. Посланиците повече нямат пари за реклама на България. И тук аз няма хора от държавата, които трябва да го чуят това нещо, но наистина ние трябва да инвестираме малко повече в маркетинга на България, да си направим нашия бранд, както го са направили, както казвате, и Гърция, и България, на Турция. Като пътуваш, някъде да се вижда този бранд България. Авиацията след COVID да се възстанови, ние по всякакъв начин ще ви съпортваме. В понеделника, преди да замина за чужбина, има среща с министъра на транспорта и поставих въпроса, между другото, за летище Пловдив. Той каза, да, тази година ще бъде пуснат на концесия пак. Надявам се да има правилния концесионер, с който да се развие Пловдив като летище. Бургас също се надявам да стане още по-атрактивно място, но зависи от вас, тук, ако сте се събрали, да го направите правилно, за да може да предизвикате интереса и ние тогава вече от авиацията да се включиме и допълниме този бизнес. Кулинарният туризъм също. Ние сме били добри консуматори в България, но ако направим нашия български Мишелин, също мога да направим такива нещо интересно за чужденеца в кулинарния туризъм. Така че да не е само количество, да набегнем на качеството, малко, но красиво и апетитно. Защото българските продукти са наистина все още много добри. Какво мога друго да кажа? Говоря в момента с кметове от София, Бургас, Пловдив, също заместник кмета говорих по финансите и ще трябва да говоря и с Варна. Готвиме нещо за бъдещето, както казвате, аз съм винаги живея някъде в бъдещето и работя в момента, даже съм подписал с дадени производители на летящите коли. Но, например, с Бургас говорихме как вместо да ги кара с рейсове, като пристигнат от круиза и да ходят с рейчето до Несебро, Созопол, тези, които са по-скъпити, ние трябва да търсиме, да почнем да търсим по-качествени, по-платежоспособния турист. Тогава, ако вкараме по-платежоспособни, да направим зони, където наистина да докараме скъпи гости, те ще харчат повече и ще правят по-добра реклама на България. Така че трябва да наблегнем наистина на не само, че сме ефтина дестинация, ние трябва да наблегнем на качествена дестинация, на интересна дестинация, заради това. Всеки регион има с какво да покаже. Било Сандански, Банско, където определено и аз съм впечатлен от последните години развитието, Пловдив, Търново, Черноморието, по някакъв начин трябва да го променим това нещо, че е low-cost level и трябва да променим нещата, защо отиваме там и да бъде целогодишно. 4-те сезона, които говорихме последните няколко години на форумите в Бургас. Има за какво да работиме. Аз съм винаги отворен за срещи, с какво може да ви съпортваме. Как да работиме заедно. Туристическите агенции също. Аз рядко използвам туристически агенции, когато пътувам. Мисля, че мога да създам такава доста добре.
но има и там какво да подобриме като предлагане качество на българите и чужденците. Имахме в момента интерес и полети от Мексико към България, т.е. мексиканския пазар започна да се интересува от български. Те поискаха българска авиокомпания да отвори полети с чартери между Мексико и България. Аз съм сигурен, че между Аржентина, Бразилия и други дестинации може да предизвикаме същия интерес. Т.е. не само ние да ходим на топло или някъде на интересно, а все повече да пълниме хотелите и да представяме България. Но пак трябва да направим инвестицията. Пътищата, пак няма тук да може да си говорим за пътища. Ако нямаме хубави пътища, туризма ще куца. Един турист обича да отиде, например, ако отидете в Италия, понякога вземате на рента кола и обикаляте. Когато пътища са хубави, на вас ви е приятно да спрете и там, да спрете и там, да спрете и там. Не оправим ли пътища, аз като пътувам в България понякога ми е тъжно ми е, точно заради това и не мога да развия, например, планината Родопите, прекрасна планина. Мога да развием колоезденето като туризъм. Франция имат хубави Алпи, но аз ви казвам, нашите планини понякога са много по-гостоприемни и много по-хубави, защото тяхните са по-високи. Има какво да работиме, т.е. има за какво да работиме. Аз съм готов да работя с вас, но наистина държавата трябва да ви помага и на вас, и на нас. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванджиков. Вие също така акцентирахте на много важни въпроси. Ние в никакъв случай не подценяваме културно-историческото наследство. Напротив, имаме голям доктор по културен туризъм, професор Таня Парушева, но считаме, че всеки един турист задължително потребява програми за културен туризъм, дори и ако основният му мотив е съответно бизнес туризъм или рекреативен здравен туризъм, които, както вие споменахте, ще привлечем с тях по-платежоспособните туристи, за които ние говорим. Но ние очакваме от вас с иновации с летящите таксита да ги заинтригуваме да дойдат в България, защото все пак иновациите са в основата на мечтите на туристите да сбъднат такава мечта. Всички така сме посещавали Дубай, съответно знаем. Аз, както вие, всеки един от нас казва, че няма тук, за съжаление, си тръгнаха колегите от държавата, както се използва в думата, то всъщност е законодателната и изпълнителната власт, но защо да не планираме да имаме и министър на щастието? Какво ще кажете в тази посока? За да можем съответно да бъдем наистина, да се стремим към дестинации като Дубай. Ние сме далече от тях, но в крайна сметка трябва да имаме по-генерални съответно цели, които ние да си поставяме и да следваме. Благодаря ви. По отношение на кулинарния туризъм, имаме честта да са ни партньори Кулинарно Банско, които са тук, днес уникално Банско, а за другата на местните ресторантьори и механджии. С тях работим също. Това наистина е важно. Кулинарният туризъм, съвременният платежоспособен туризъм, изключително много го оценява. Благодаря ви още веднъж. И продължаваме към една дестинация лидер, която ние изключително уважаваме, и празника на Световния празник на туризма, 27 септември, отбелязахме именно с дискусионен форум там. Тук сред нас е партньор на катедрата, тъй като така ще върви отново поред, госпожа Любка Байлова, директор на гимназията Алеко Константинов по икономика и туризъм. С тях и основно с тяхна помощ направихме този регионален форум, който беше наистина много полезен за нас, изключително приятелски и професионален, за което имам удоволствието тук да й благодаря. И ще издам една тайна. Нейната дъщеря избра, за което сме много горди, да учи именно при нас туризъм, тъй като имаше предложения от много други места. Надяваме се да е удовлетворена и да получим обратна връзка в скоро време. Така че давам думата на госпожа Любка Байлова. Заповядайте, госпожо Байлова. Знаете, че за висшето образование е изключително важно да се консолидира със средното по туризъм и да има едно надграждане и младите хора да виждат смисъл.
Съответно и отново ви благодаря, че сте винаги с нас. Заповядайте за изказване. Благодаря ви, професор Янева, за поканата и възможността да се включа в този форум. Честит да е вашия 35 годишен юбилей. Пожелавам ви много творческо дръзновение и много повече срещи с нас и младите хора. Добър ден на всички! Уважаемо ректорско ръководство, уважаеми колеги преподаватели, уважаеми приятели на туризма и младите хора, защото несъмнено всички в тази зала имат отношение към тези две особено важни неща. Ще се възползвам от вашите подадени реплики и думи и това, което преди няколко минути чух, че професионалните гимназии са се поизгубили, а е необходимо интегрирано действие. Абсолютно се съгласявам с тези две неща. Само не се съгласявам, че сме се изгубили. Аз като директор на професионална гимназия по икономика и туризъм, първо искам да ви кажа, че професионалните гимназии в страната работят много активно. Много важно е на такива форуми да се чува това, което те правят, и бизнеса, висшето образование, институциите и ведомствата, имащи отношение към развитието на кадрите в туризма, да ги посещават и виждат това, което се случва. Защото ако искаме да имаме качествен продукт като кадри в туризма, е необходимо всички в нашето общество, независимо от предизвикателствата на времето, да участват в този процес. По тази причина аз вярвам, че трябва да имаме сговор, да имаме разговор и да имаме тези кръгли маси и възможности да разговаряме по всички теми на съвремието и на туристическия бранш. По тази причина моето училище и повечето училища в страната участват в асоциации и сдружения. Ние сме член на Асоциацията на икономическите училища в България и ежегодно комуникираме с колегите и от УНСС и от всички икономически училища и коментираме необходимостта от промяна в обучението на кадрите. По този начин и с УНСС конкретно коментираме необходимостта от промени в учебните планове, от това, което е необходимо да променяме в обучението си, за да може тогава, когато студентите дойдат при вас, да надградят и да се получат качествени кадри. Ние сме членове на Асоциацията на училищата по ресторантьорство и хранене в България. Тя е една от най-големите асоциации в средното образование и ежегодно правим заедно с Министерство на образованието и участието на Министерство на туризма прекрасни национални състезания, в които се вижда таланта на младите хора. Всъщност младите хора в туризма са много талантливи и те показват, аз смея да твърдя, че в моето училище се раждат също таланти, защото ние ежегодно сме първенци на тези състезания в различните категории, тъй като имаме специалности в различните направления в туризма и изпълнител на термални процедури, и организация на туризма и свободното време, и организация на обслужването в хотелиерството, и икономически, производство на кулинарни изделия и напитки и младите готвачи. И във всички тези категории участваме активно. Но това, което смея да твърдя, че младите хора, които се подготвят и наистина се проявяват като таланти в туризма, трябва да бъдат и мотивирани да останат в него. За тази цел е необходимо следващата стъпка. Местните власти, бизнеса, вузовете, министерствата, ако щете, държавата, да подаде ръка, за да имат плавен преход и наистина младите хора да останат в България, да останат в туризма. Защото те стават успешни навсякъде другаде, но често не избират туризма. Член сме на Сдружението на хотелиери и ресторантьори Велинград и Западни Родопи и за наша голяма радост прекрасно работим с хотелите, прекрасните хотели в нашия град Велинград, който всички знаете е спа столица на България. Това, което искам да ви кажа е, че ние започнахме активно, за да можем да подобряваме продукта си, да работим в дуална система на обучение. Една система, която всички познавате и може би повече познавате от света, отколкото от българската действителност. Но истината е, че, както и много други теми, дуалната система на обучение е криво разбрана. И аз като представител на образователна институция, професионална гимназия, ще кажа, че точно там
политиката за общото усилие, за да се изградят кадрите, е много добре описана, но не добре разбрана. Защото обучението в дуална система на обучение е обучение, в което има две обучаващи институции. Образователната в част от времето и в част от времето, почти половината от 11 и 12 клас, в бизнеса. Това не е форма на обучение, в която просто бизнеса плаща някаква заплата, а тя е и обучаваща организация според нормативните актове на страната ни и политиката, която Министерството на образованието се опитва да въведе. Заради всички тези, това, което се опитваме да правим, е да повеждаме някакви иновации, защото ние в разговорите с всичките ни партньори, които споменах до този момент, има още много, които не споменах, се опитваме да търсим начини, за да мотивираме младите хора и да подготвим по-добри кадри. За да се случва това, всички знаете, предполагам, че има нов списък на професиите, който от 26-27 учебна година в средното образование ще влезе в сила. В момента се подготвят учебните планове и програми, по които да работят тези нови професии. Моля? Да, аз съм запозната с тази материя. Въпросът е, че тепърва ще става ясно какво ще влиза в тези учебни програми. И това, което исках да кажа всъщност е, че ние иновативно се опитваме да апробираме какво би могло да има. Имаме възможност да бъдем иновативно училище и там имаме възможност гъвкаво да променяме сегашните учебни планове. Това, което сме решили да правим, е цялото ни училище, всичките специалности, които имаме, да правим организиране на събития. И от гледна точка на логистиката, и от гледна точка на приготвянето на кетерингови продукт, защото от разговорите с нашите хотелиери сме разбрали, че е необходимо да има такива кадри. За наша радост, такава специалност в новият списък на професиите ще има вече одобрена и ние много искаме преди да влезе в сила, ние да го направим предварително, за да видим от какво има нужда. После ще разберем и какво всъщност Министерството на образованието ще заедно с колегите от работните групи ще постави в учебните планове като предмети и хорариум. Така че това, което аз искам да кажа е, че опитваме се да работим с всички институции и ведомства, опитваме се да въвеждаме иновативни неща и да не сме изчезнали от сцената, а да сме всъщност активна страна в производството на качествен продукт за туристическия бранш, кадрите за туризма. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Вайлова. Именно за това са полезни тези форуми, защото да чуваме всеки докъде е стигнал и какво е направил. Тук е мястото да отбележим, че нашата катедра също не сме голословни за това да анонсираме здравния и бизнес туризъм. С помощта на ректорското ръководство и с неговото одобрение направихме нова специалност по здравен и бизнес туризъм, която стартира много успешно от настоящата учебна година. Искам да отбележа само платено обучение, тъй като държавната поръчка е изключително малка, ние акцентираме 2/3 от нашите студенти са платено обучение, т.е. има интерес към туризма. Въобще далече сме от мисълта, че няма интерес и апробирахме дистанционно обучение, здравен и бизнес туризъм. Имаше интерес, както ви казах, стартира много успешно програмата, ще видим нататък как ще върви, освен традиционната ни по международен туризъм, която е от години. Така че всички в тази посока заедно продължаваме и ще продължим с Велинград. Съответно тук е при нас началник отдел туризъм и реклама в община Велинград, госпожа Цвета Спасова, наш партньор, която винаги е с нас, за което горещо благодарим, тъй като ние казваме, че лидерите съответно трябва да споделят своя опит, своите добри практики и имаме информация, че те работят много добре с местния бизнес и не случайно. Тук ако пуснем слайда за 5-звездните хотели, които формират висококачествен продукт,
съответно ще видим, че Велинград е една от тези туристически дестинации. Ето както виждаме, съответно от общо 23 хотела, 9 от тях са 5 звезди и те са в областта естествено на здравния термален туризъм основно. Естествено, че и на здравния медицински туризъм работим, така свързахме се добре с хотел Санте, който има в медицинския здравен туризъм, който така направихме благодарение на госпожа Костова, една широка публикация от медията The Epoch Time, за да огласим това, което имаме наистина и това, което бизнеса предлага. Защото ние самите не сме наясно от многобройните хотели и туристически обекти, всъщност кой с какво конкурентно предимство би трябвало да се анонсира и да разпознаваем и това да бъде в общата палитра на бранд България. Така че заповядайте, госпожо Спасова. Приятно ни още веднъж, че сте с нас. Да благодаря за поканата най-искрено и да честитя юбилея на катедрата и на университета. Малко факти само в началото. Велинград, според справката от Тести, за този период сме водеща спа дестинация с реализирането на нощувки. За миналата година на територията на община Велинград са реализирани 910 000 нощувки, при положение, че легловата база е около 7100 легла. Това, което имате като информация за 23 хотела, най-вероятно информацията е извлечена от Националния статистически институт, която малко е изкривена. Общо много изкривена. Не знам как за това ни е необходим достъп до ЕСТИ. Да. Още едно потвърждение. Достъпът до Националния туристически регистър е общо достъпен. Да кажа само, че обектите категоризирани категория А са 30, говоря хотели 3, 4 и 5 звезди, като наистина 5 звездните са 10, 4 звездните са 14, 3 звездните са 6. Но общо като обекти за настаняване са 381 на територията на цялата община. Или главата база, както казах, 7100. Виждате, че имаме представители в момента от страна на Велинград, от страна на местната власт, представител господин Ников на Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите и госпожа Любка Байлова, която е представител на директор на образователна институция, така че винаги работим абсолютно добра интеграция, няма как да не отбележим съответно всички заинтересовани страни в дестинациите. Те за това са успешни. Нали? Пример за нашите студенти. И по отношение на това, мотото, че извеждаме напред здравния туризъм, здравния, балния и спа туризма, наистина това е един от секторите, в който наистина туризма е 4 сезона. И изключително добре се комбинира с майс туризма и с културно-историческия туризъм. Проблемите са много в този сектор, но по-скоро бизнесът може да говори за това. Това е от мен. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Спасова. Те проблемите са предизвикателства, както ние ги наричаме в академичните среди. Ние не говорим с термина проблеми на нашите студенти, иначе ще ги демотивираме. И за това са предизвикателства, с които стъпка по стъпка, евентуално да се справяме с тях по благоприятен начин. И се връщаме към разлог от Велинград.
наш възпитаник на катедрата, имам удоволствието да ви представя господин Кръстю Паланков, общински съветник в община Разлог, и както той сам се презентира, минералната вода и разрешителните съответно са изключително важни, така че да сподели неговата визия за развитието на туризма. Заповядайте, господин Паланков, магистър при нас завършил. Благодаря, професор Янева. Уважаеми представители на академичната общност, уважаеми представители на местната власт, на изпълнителната власт, на законодателната власт, уважаеми представители на бизнеса, уважаеми студенти, уважаеми гости, аз в началото искам да честитя юбилея на катедра икономика на туризма и да кажа, че съм много горд, че съм възпитаник на именно тази катедра в УНСС, да поздравя моите ръководители, моите учители и да кажа, че от вас научих много. Както казахме вече, аз от година и малко вече съм общински съветник в община Разлог. За тази година може би не успях да вляза в дълбочина за проблемите и проектите, които са в общината, но мога да кажа, че община Разлог е на туристическата карта на България и това, че се намира в полите на Рила, Пирин и Родопите, за нас е голяма даденост, която се опитваме да развием. Община Разлог се развива и в планинския туризъм, и в кулинарния туризъм, в културния туризъм. Мога да кажа с гордост, че сме пазител на традициите като община и най-вече се опитваме да реализираме проекти, които ще дадат добавена стойност за община Разлог. Като за начало мога да кажа, че община Разлог е известна с своята спа дестинация Баня, която може би всички ние познаваме, с минералните извори, но искам да кажа, че тук вече се появява проблем с недостига на вода в спа дестинацията. Повече са искателите, ползвателите за вода и вече недостига става явен всеки един момент. Има решение, разбира се, но трябват инвестиции за развитие на други населени места в общината в тази посока. Искам да визирам село Елешница, е на 10 километра от Баня и там има минерални извори, които изобщо не се развиват, не са развити и няма достъп до тях. Визирам Света Варвара, визирам извора Златарица, които могат да допринесат, ако се реализират тези проекти да стане още по-добра дестинация Баня и Елешница като едно общо цяло. За културния туризъм мога да кажа, че Старчевата, кукерски фестивал, който също е много известен за община Разлог. Всяка година има все повече желаящи, все повече участници и това показва, че можем да развиваме и тази дейност. Мога да кажа, че ако реализираме, виждаме, че има представител за летищата, ако реализираме проект за летище, което е между Банско и Разлог, това също ще спомогне за развитието и на двете общини. Така че посоките са много, просто трябва да намираме инвестиции, да намираме посока и да се развиваме. Благодаря. Благодаря ви, господин Паланков. И сега тук дадах думата от представителите на асоциациите на господин Иванджиков. Ще минем към господин Владимир Ников, експерт и приятел на катедрата и експерт от разширения екип, както ние наричаме на катедрата, от разширения бизнес екип на катедрата, представител на
Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите в Велинград и Западни Родопи. Имаме удоволствието, заповядайте отново да сте с нас. Благодаря ви много за поканата. Поздравявам ви с юбилея на катедрата по туризъм. Ами аз мога да кажа, че дестинация Велинград така да работи добре. Ние нямаме някакви такива голями сътресения с развитието си. Трудничко е, понякога срещаме леки неразбирания от различни държавни власти, но мислим, че винаги сме намирали варианта за комуникация с тях и сме намирали варианта да се договаряме. Няма нищо по-хубаво от това човек да може да се договаря с всички свои партньори. Приятна работа на тази конференция и успех. Мерси много. Благодаря ви, господин Ников. Сред нас също са наши партньори, с които така последните 2 години работим много активно. От Българската асоциация на градовете и регионите, господин Евтим Евтимов, заповядайте. Здравейте на всичките! Поздравления искам да предам от нашия председател господин Ерген Емин за 35 годишната на вашата катедра. Поздравления още веднъж на всичките гости. Нашата асоциация, асоциация на българските градове и региони, се стреми да помага за осъществяването връзките между общинските администрации, местните администрации, Икономически институт, УНСС и други организации за развитието специално на туризма. Партнираме си с Българската асоциация на туризма, с нейния председател господин Евелин Кичиков. Направихме няколко представяния в Ловеч, в Бургас по проблемите за туризма, връзките между местната администрация и бизнеса, реалния бизнес, както казахте, господин Ников, за да могат да се изгладят отношенията между тези две звена, които ще развиват туризма в България. И туризма в България е структуроопределящ вече отрасъл в нашата страна, така че всичките видове туризъм трябва да се развиват съвместно, трябва да се изграждат регионални връзки между туристическите региони, иновативни идеи, както каза господин Иванджиков, аз ще кажа Иванджиков, извинявате. И с това може да подпомагаме както УНСС, така местните администрации. Търсете ни, за да осъществяваме връзки и да бъдем полезни за развитието на туризма в България. Благодаря за вниманието на всичките и успешен форум да пожелавам. Благодаря. Ние сме работили с вас на терен, както се казва, в Ловеч на ваш форум, и в резултат на това ние предложихме едно рекламно послание, бранд послание, което създаде нашия научен секретар, главен асистент Светослав Калейчев, така че се опитваме дали ще се приеме или не, опитваме се и ние практически да работим в тази посока. И тъй като дадахме възможност да вземат отношение представителите на местната изпълнителна власт и на 3 асоциации, които в момента са тук, и работим с много повече асоциации, но предвид лошото време, някои от тях не можаха да дойдат и естествено всеки има различни ангажименти. В тази връзка искаме да съобщим и за иновациите в посока, на които ние работим, и с студентите за популяризиране на бранд България. Опитваме се да сме адаптивни към настоящият обществен, бих го нарекла, пазар, обществена конюнктура, и да предлагаме послания, които са свързани с начина ни на живот. В тази връзка, както знаете, всички използваме различни платформи, дигитални платформи. Не мога да не споделя с вас, че ние сме много активни в тази посока. Имаме YouTube канал, който има над 15 гледания с съответно 15 000 гледания с експертни видеа, експертни подкасти и също с по-широко профилни подкасти, които ги обвързваме с туризма и образованието.
От друга страна, за да се приближим към младите хора и да привлечем техния интерес, правим също така тематични кампании и в TikTok и Instagram, отново по общо човешки теми, отново свързани с туризма и образованието. И в тази връзка сега е времето